Здравейте хора, аз съм RollBG Plays MC и днеска снимаме Minecraft синглплеер и ще гърмиме, както виждате, Uranium TNT. То не може да се гръмне толкова лесно. Мисля, че трябва... Аз го гърма с динамита, защото друг начин не знам. И опитах се да гръмна 60 Uranium TNT-та и ми крашна Майнкрафта и направи огромна дупка. И трябва да ви я покажа, защото е много огромна. Не е много огромна, ама това направиха 60 Uranium TNT-та. Взривиха. Не е много, но пак взривяват доста това. И... тук кейв ли има е? Коли мама. И днеска мисля да взривявам TNT-та с вас. Едно Uranium TNT да взривя. И да видите колко гърми. Доста се гърми. Е така. Първо да ви покажа как гърми динамита. Динамита гърми не много. Е така гърми той. Той гърми толкова. А Uranium TNT-то гърми колкото... не знам, доста гърми. Не мога да го опиша. Много повече отколкото нормалното TNT. И ето, да го запалим. Аз така го паля. И ето огромна, не огромна дупка, ами дупка, някакво симетрично се получи, не знам що. Гът якото. Гът якото се получи. Не знам що се получава симетрично. Така. Я не мога да се махна дупката. Така, пъгнах ли се? Окей. Някакво симетрично се получи готино. Не гърми много, ма гърми някакво симетрично. Кефи. Две Uranium TNT-та гърмат, меко казано, повече. Ето две. Ето бяха почти всички около него. Не и тия чънкове. Отдолу има мина. Между другото, това е добре да видите дали да използвате екстра има. Мале, каква е тази? Тук още някакво симетрично също. Някоя чарта по средата. Забелязвате ли, че това тук е някакво наистина доста равно. Това не гърми толкова много, колкото се очакваха. Добре, това не гърми толкова. Но направихме някаква егата малката дупка. Ами... не знам... доста, не знам, сигурно... 3 или 6. 3. Какво ли ще стане с 6? Ще се по-далеча малко. Опа! Малко ми крашна, така да се каже. Ужас. Ето какво прави 6 Uranium TNT. Пак огромна дупка. Прасета. Умрете. Това как бяга е? Умирай бе! Дупката напред. И сега ще направим.
Ферма за овце. Ама няма да е много яка ферма за овце. По-добре се спасявайте, хора! Те оживяха, не знам как се. О, това се спаси на косъм! Умирай. Не, я ще трябва. Ало, прасе, какво правиш? Между другото ще правим в... Мисля това да е за клипа. Видях какво прави. Ще правя някакъв джъмп, но няма да... Това е самото начало, много малко от него. То ще бъде още по-нагоре. И... ще го посна в YouTube като... Не, ще го посна, ами напишете си скайпа. И аз ще ви пратя по скайпа. Ако искате да го минете. И окей, хора, това беше от мен. До скоро!